Здравейте хора, аз съм Сашо и днес ще играем една игра, която се казва Real or Fake. Това е игра, която трябва да познаеш дали някоя снимка е реално снимана или е направена с Photoshop. Нека да започнем, ще има линк в описанието за играта, както във всички други клипове за браузър игри. Натискаме старт. Това е пръст, а това е гущер някакъв, не дете сме хамелеон. Тук като видим, поне аз това го забелязах, малко има сянка, обаче все едно не се е хванал за кръка. А тук опашката е малко така нереална, ми изглежда на мен. Не знам. Тук сянката е доста добра на опашката. Бих казал Real. Да, правилно. Така. Тази крава ми изглежда нормално. Тук си има обичайна фото, тази крава е нормална. Тази малко не съвпада с тези двете и вижте как е. Така няма сянка все едно. И не ми прилича на много истинска. Бих казал фейк, да, кравата. Бухал. Аз съм бухал. Някакво пиле. Не виждам какво да му е. Не е истинското на това. Което му ги тук перата, на главата перата, нищо. Real. Това тука не знам. Real. Мечка, ама с фалшива риба, защото не прилича на истинска. Да, и аз така, то се набива на очи. Това е Real. И какво? Вижте как пушъка минава от тук. Ох, изкарах си акълите. Това е Real. Няма какво да се замислям. Това е Real. Тази птица изглежда малко нереална. Ще кажа фейк. Да, добре. Не виждам нищо лошо с това куче. Обаче тук се е много очертано и е блърнато, нали, замъглено. Ще кажа Real. Явно с някаква хубава камера. Това не ми прилича на истинско. Някакси беше по-замъглено. Тези прасета тук. Real. О, това е фейк, толкова фейк. Бих казал Real, не виждам нищо. Така, това е последната снимка. Това е Real. И имам 13 от 15 верни. Нека да изиграем още една. Ако знам как се играеш пак. Да, ето ни във втората игра. Да почнем. Това го минахме. Това е реално. Това го минахме. Сега да не се паднат същите снимки. Всички да залягат, дори бронирани жилетки тук не помагат. Всички бягат, изтока и сяпа да нападат. Ебаваш се и лицето ти посреща камък. Чакай малко, мойка, траката побърква. Видях майка ти да твърква в право. Добре хора, това беше от играта. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк за още браузъри игрички. И ако искате още клипове, абонирайте се, напишете в коментарите дали искате още клипове. И това беше от мен, ще се видим в следващия клип.